През изминалата седмица шест компании последваха примера на генералния спонсор на националния отбор по волейбол и прекратиха отношенията си с федерацията. Причините са съмнения за финансови злоупотреби и скандали в ръководството. Затова решихме в този не съвсем спортен дух да се върнем към някои от най-големите скандали за спонсорство в последно време. През 2010 година голф-звездата Тайгър Уудс неохота призна, че е приспал с поне 130 жени, настани се в клиника за зависимости и се разведе с съпругата си. Това се отрази не само на качеството на играта му, но и на финансовото му състояние. Същата година той губи 22 милиона долара от оттеглили се спонсори и марки, на които е бил рекламно лице. По подобен начин беше заклеймен и лишеният от капитанското място на националния футболен отбор на Англия Джон Тери, който изгуби подкрепата на основния си спонсор, който е бил с него от 18-та му година. Олимпийският шампион по плуване Майкъл Фелпс пък спря да бъде спонсориран от най-голямата компания за зърнени закуски в света, защото беше уловен от папараци да пуши марихуана. От компанията отказаха да разкрият стойността на партньорството, но според експерти става въпрос за милиони. Най-впечатляващият пример за уплашени спонсори от тази година обаче си остава тенесистът Маркос Багдатис, който съвсем демонстративно щупи не една, не две, не три, а четири чисто нови ракети в изблик на ярост. Оказа се, че компанията, която спонсорираше Багдатис, удобно е прекратила взаимоотношенията си с тенесиста месец по-рано. Естествено, неприличният му жест беше разчетен като демонстрация срещу бившите му спонсори. Така, влязахме и ние настигнахме ги американците, дето се вика, след като миналата година буквално покрай скандалите с най-различни спортисти ни заля вълна от новини за оттеглящи се спонсори. И в България ни се случи подобно нещо. Добро утро на госпожа Даниела Петкова. Добро утро. Добро утро. Председател на управителния съвет на генералния спонсор, доскорошен на Федерацията по волейбол. Тя, вие ще обясните ли с аргументи, защо се... Я кажете, първо с нощи гледах волейбол и още ви... Течеше реклама, течеше да. Реклама и стояха на фланелките на волейболистите вашата фирма. Какво става всъщност? Обявихме с прекратяването на договора, че той ще бъде прекратен след последния кръг в Португалия, последния за нас, да, като спонсори, защото нямаше как да се сменят фанелките и да играят състезателите. Така нареченото технологично време да мине, докато... Да, лошото е, че след като пуснахме писмо до федерацията, че прекратяваме договора след този кръг, те ни уведомиха, че няма да им стигна технологичното време и за следващите срещи да сменят екипите. Това предстои да се реши, но на този етап официално сме уведомили за прекратяване на договор. Вие, вие сравнително скоро сключихте договор с федерацията, ако не ме лъже паметта. Да, точно така. Как решихте да сключите и как решихте после, нали, толкова бързо да се оттеглите? Не мисля, че и двете решения са бързи решения. По принцип не е в нашия стил да вземем бързи решения. Като цяло, за да решим да станем спонсор, ни отне 6 месеца, защото не е много типично за нас да бъдем спонсори и да бъдем спонсори в спорт. Ако мога така да се изразя, така. Това си позволихме като че ли за първи път. За съжаление, нямаше и месец след като след толкова дълго мислене и преговори подписахме договора, когато започна обратното мислене, което също ни отне около месец, защото преди да оповестим, че прекратяваме договора, в продължение на около месец, включително след като предупредихме федерацията и не само федерацията, мога да кажа така двата отбора, които враждуват помежду си, че в крайна сметка това, което правят, може да доведе до това да ни изгони. За съжаление, по-скоро се влуши ситуацията. Вие сте ги предупредили? Това е почнало след въпросния скандал тук в Арена Армеец, когато, нали, се уволни треньора едва ли не в залата, след мача, да, пред всички, да, и така след нататък. Мача с Германия. Да. Значи ли това, че взимате страна? В смисъл, не. Че една от там групите някакси ви е по-симпатична от другата? И тъй, никакъв не. Случай. Да. Според мен това, което се случва в федерацията в момента, е
като по учебник, по управление, в примерите, които се описват за лошо управление. Да, какво видяхте всъщност? Всъщност, на нас ни беше ясно още когато възникна този конфликт, че се реализира една грешка. Грешката е описана, както казвам по учебниците, за правене на промени, които всъщността си, даже ако са обосновани, в смисъл конкретно, нека да кажем, нека да приемем за момент, че този треньор не е добър треньор. Така. На нас не ни е работа да оценяваме дали е добър или е лош. Но даже да не е добър треньор и даже да има основания той да бъде сменен, класическата грешка в случая е неправилно подбрания момент за извършване на тази промяна. Всъщност, никой, който се занимава с управление, не е тайна за него, че и най-добрата промяна се превръща в най-лошата промяна, ако не е подготвена добре и ако не е направена в правилния момент. Оттам нататък следват много проблеми и това, което видяхме, е точно описание на този случай. Доказателство, да. Доказателство. Това ни даде и основание да се срещнем преди повече от месец и с двете страни и да споделим с тях притесненията си. Че всъщност нищо добро не може да проистече. Те как реагираха, ми е интересно. Това не е, като че ли имам резерви да го споделям, защото не знам те как го възприях. Аз мога да кажа как ние се чувствахме. Като да попаднеш между две воюващи войски, отбори, както искате го наречете, и да имаш усещането, че всеки момент и покрай тебе може да прелети някой рикошет, да. Примерно, и да те засегне. И споделихме с тях това притеснение. Ако и това се опитам да го обясня на базата на так, класика в управлението. В крайна сметка те ни снабдиха, въпреки добрите ни намерения, те ни снабдиха с репутационен риск. Така, нещо, което е изключително неприемливо за нас. Защото мотивите да подкрепим този спорт, всъщност, много често напоследък ме питат, в крайна сметка, какъв ви е проблема, вие просто имате един договор за реклама, има там някакви брои излъчвания. Те бият момчетата, нали? Седи да, лобото. Те бият, те се представят много добре. Или когато не бият, вие пак си правите реклама. Какъв ви е проблема? Но нашите мотиви да подкрепим този спорт всъщност не са толкова свързани с рекламата, защото, съгласете се, ние за тия пари можем да си поръчаме наш клип и да си го излъчим. Защо пък трябва да спонсорираме някой отбор? Именно, да. Нашето решение да подкрепим волейбол беше свързано по-скоро с желанието ни да спонсорираме нещо, което е такова, което помага на всички нас в България и на България изобщо да се народим сред най-добрите в света. Съгласете се, че няма много такива неща в България. Няма. И си заслужава, когато имаш възможност да подкрепиш едно от малкото такива неща, да го направи. Вие сега какво носите тук? И преди това да кажа и третата много важна причина, поради която решихме да подкрепим волейбола. За нас никак не беше без значение, че също едно от малките неща в България, които имат безспорна обществена подкрепа. Всички им се радват. Докато след това, което се случи, ние наблюдаваме по-скоро едно обществено недоволство, едно раздразнение, то основателно, което в определени кръгове се превръща директно в гняв. Някак си естествено да се зададем въпроса всъщност какво спонсорираме. Гнева на хората ли спонсорираме? Затова и предупредихме и федерацията и двата отбора, че за нас не е безразлично дали те имат обществена подкрепа или не, защото нека кажа, ние сме масова организация, масов бизнес. Не можем да подминем с лека ръка примерно едно арогантно, високомерно поведение към публиката. Каквото като че ли се появи. Простичко казано, тези хора, към които има такова поведение, така
по вероятности има сигурно наши клиенти. Не можем да си разрешим такова нещо. Предупредихме ги, но нищо не се случи. Причината, поради която да хванем телефона да ви поканим, беше, че прочетох много откровено изказване, нали, в което вие казвате, аз от волейбол не разбирам, но от отчети разбирам, и като видях отчета на федерацията, нали, се хванах за главата, образно казано. Какво? Точно така. Всъщност, опитвайки се да, след като избухна скандала, да се ориентираме какво всъщност се случва, дали някой обвинява несправедливо, дали наистина има някаква вина, защото, съгласете се, бяха доста сериозни обвиненията, които излязоха в публичното пространство, опитах се да придобия собствено мнение по нещата, защото очевидно, ако слушаме двете страни, те си говорят съвсем различни неща. И единственото, което можах да направя, е да потърся от публичен източник на информация това наистина, от което разбирам, за да придобия някаква представа дали, примерно, обвиненията в непрозрачност са основателни или не. И това са какво отчети от търговския регистр? Първо бих искала да кажа, че доста трудно намерих публичния източник на информация за подобни отчети. Докато за всички бизнес организации е ясно, че търговския регистър ти трябва около 5 минути, за да стигнеш до отчетите, до публикуваните решения на общото събрание. Ми се наложи да чета целият закон за юридически лица с нестопанска цел, в рамките на който е описано къде могат да се намерят тези отчети. Те се разбра, че това е някакъв централен регистър в Министерството на правосъдието. Другото, което установих, е, че не е толкова лесно достигането до тези отчети, доколкото там се подава специална молба и да, предоставя ги. Ето това получих и потвърждавам, че в крайна сметка, ако не нещо друго, подобни отчети са доказателство за непрозрачност. Другото, което мога да кажа, е, че понеже от много години чета с отчети, такова нещо аз съм виждал в последните години на миналия век. Тук всяка по-голяма цифра, не само за разходи, но и за приходи, не само за вземания, но и за задължения, не само за резерви, каквото искате, в паричен поток, в баланс, в отчет за приходите и разходи, всичко е други. То е интересно, че предполагам някой го е аудитирал, той е отчет и се е предписал и подпечатал. Още по-лошо. Предполагам, че няма изисквания да е по друг начин. Да. Което за мен означава, че тези федерации за нестопанска цел, още повече ще са разделени на категории, и въпросната федерация, а предполагам всички спортни федерации, са не просто организации с нестопанска цел, но такива, които осъществяват дейност в обществена полза. Така де. Няма очевидно изисквания за публичност. Няма очевидно въведени изисквания за някакъв контрол, подобен на този, който се осъществява върху други бизнес организации. Аз не разбирам как в компанията, която аз управлявам, и която е примерно с десетки милиони бюджет, идват да ме проверява държавата и примерно си прави извадка от разходи, които им харесват, които сме направили, включително ако сме купили 50 химикалки и гледат от коя фирма сме ги купили, как сме ги купили, дали са химикалките там. Тук едни милиони просто са отразени като други. Аз гледам, че то си е трайно. Примерно тук други приходи 3 милиона и 800, но и предходната година пак 3 милиона, и те са от други. Нали? Което се предполага, че е някакъв модел и мисля, че Това е ясно, да, ясно послание от ваша страна. Последен въпрос. Вие ще спонсорирате ли спорт от тук нататък? Може би единственото, което мога да отчита като предимство в тази ситуация, е, че придобихме повече знания, развихме се, научихме повече неща за спорта, отколкото знаехме преди. В крайна сметка се оказа, че това спорта си е един много сериозен бизнес. Тепърво ми предстои да се замисля дали ми харесва този бизнес или не, защото, простете за откровенността, но като че ли най-големите приходи на тези организации от покупко-продажби, от търговия с жива плът. В крайна сметка, даже това да може да се преглътне, защото вече е чисто човешка нагласа дали му харесва на човек или не, трябва от моя гледна точка, поне в България,
защото предполагам, не ме питате дали ще спонсорираме спорт извън България. В никакъв случай. Трябва да се въведат много строги правила. Включително, за мен няма никакви правила в момента, нито в законодателството, нито в уставите на федерациите или поне на федерацията, която, с която ние се сблъскахме за спонсорите. За това да ни гарантират, че когато ние спонсорираме, когато си платим да сме генерален спонсор, че няма, примерно, някой друг да се рекламира, без да, примерно, без да е платил. И всъщност, ето да кажа и какво ми направи впечатление, след като прекъснахме договор. До такава степен явно е придобит навика без правила да се работи. Та, когато излезе информация, че още 6 спонсора, да, ако не се лъжа, са така. Последвали вашия пример. Забелязахте ли каква беше реакцията на федерацията? Те казаха, ми това е манипулация, защото то всъщност такива спонсори няма. Да. Те даже не усещат какво казват, защото ние гледаме клиповете на тези спонсори. Да, да. Аз питам, има ли ги тези спонсори, ако не са си платили на федерацията, защо им излизат клиповете? Точно и каква така е защитата на генералния точно спонсор? Да не споменавам, че скоро гледахме на Европейското първенство по футбол, примерно, как от една нерегламентирана реклама от белото на един състезател. Точно така. Точно имаше така някаква глоба. Кой ни гарантира? Кой ни гарантира на нас, спонсорите в спорта? Ще ви прекъсна. Темата е страшно интересна, наистина, и ще намерим начин да я направим така, че хем да е интересна и за зрителите. Тук само да спомена, че примерно от гледна точка на позитивен имидж, Федерер, който е номер 3 в тениса, За съжаление, обаче е 3 пъти повече по приходи от реклама в сравнение с Джокович, който е номер 1. И това е за последните 6 месеца. Значи Джокович е около 20 милиона, Федерер е около 60 милиона. Въпреки, нали, че един е уж печели непрекъснато и така. Да? Така че много е сложна темата с имиджа и колко много струва ви благодаря той. И благодарим за това, че бяхте при нас, че казахте тия неща, които казахте, защото проблеми ще възникват в всякакви федерации. Това е повече от сигурно. Благодарим. Благодарим ви. Сега реклама.